Днес ви показвам тристаен апартамент в Драгалевци. Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple. От нашия коридор преминаваме към хола с кухненския бокс на нашия апартамент, който е току-що след освежителен ремонт. Това е нашата кухня, която е изцяло вградена заедно с най-голямата съдомиялна, която може да имате. Преминаваме и насам към трапезната част и вижте телевизора. Телевизорът се завърта. Ако седите на дивана и искате да гледате телевизор, просто си го завъртате. Ако искате да седите и да ядете и да гледате телевизор, просто си го завъртате. За първ път виждам нещо такова. Продължаваме и насам към нашите две спални. Тук е детската спалня, която има място за гардероб и невероятно двоетажно легло. Винаги съм искал двоетажно легло. Продължаваме насам към нашата master bedroom. Погледнете за каква спалня става дума. Този апартамент има една баня столетна, която е изключително голяма и се намира тук, както едно мокро помещение и една тоалетна. Към този апартамент имаме и мазе. Имате страхотно озеленен двор, имате невероятни общи части, перфектна сграда на страхотна локация. Към апартамента има и опция за закупуване на паркомясто. А за оглед, просто ми пишете.